Здравейте и добре дошли в кратко и ясно, каналът, в който казваме сложни неща по лесен и разбираем за вас начин. Казвам се Александър и в днешното видео ще ви науча как да си направите армия от роботи и да завладеете земята. Шегувам се, разбира се, но това, което ще ви науча, не е и далеч от истината. Днес ще разгледаме bin binary или така наречената бинарна система. Че какво толкова ще гледаме тази бинарна система? За какво ми да я знам? Добър въпрос. Всъщност, ако изгледаш този клип до края, ще разбереш основния език, с който компютрите комуникират, както и дигиталните системи, също така и компютърните мрежи. Както вече сте се досетили, това видео отива в поредицата, плейлиста за компютърните мрежи. Ако не сте я видели, ви препоръчвам силно да я проверите. Може да видите линка в описанието на това видео. А защо трябва да знаем бинарната система за мрежите? Както ще разбереш в бъдещи видеа, компютрите обменят информация, било то жично или безжично. Но познай как и на какъв език тази информация бива обменяна. Точно така, бинарно. Както може да видите, в това обяснение се казва, че бинарната система е направена от две неща. Сигурно сте се сетили по името bin. Или е 0, или е 1. Или е включено, или е изключено. И това е. Довиждане. Чао! Не, изчакай малко да ти покажа как всъщност преобразуваме десетични числа в бинарни. Всъщност преобразуването е доста лесно. Отгоре имаме степените на числото 2. Отдолу имаме тяхната стойност. Имаме едно определено число и виждаме дали се съдържа в степените. Съдържа ли се в 128, 129? Да. Остава ни 1. Следователно всичко останало е 0. И така се научихме как да преобразуваме числа в тяхното бинарно съответствие, така да се изразя. А онлайн може да откриете конвертър или по-скоро преводач, който когато напише текст, прави неговата репрезентация в бинарна стойност. Както виждате, хай на бинарен език, по-скоро на компютърен език е ето това. Ако си стигнал до тук, поздравления! Надявам се видеото да ти е харесало. Не забравяй да се абонираш за канала и да споделиш клипчета с приятели, за да могат и те да научат нещо ново.